Взех си бански от Dream Bikini и няма да пене ги отворим заедно. Първият бански, който хващам е ето този, чисто черен. Нека да го видим. Това е долнището, а това е горнището. Материята е много приятна. Следващия бански, който хващам е този в телефен цвят. Имам като подаръче шноличка за коса, както и стикерче с делфинче. Много благодаря. Това е долнището. Изглежда много добре отново. Материята е малко по-различна, а горнището е ето това. Последният бански, който съм си взела е ето този. Това е долнището, а ето това е и горнището, като в горнището има и леко лилаво добавено, освен жълтото и оранжевото. Изглежда много интересно. Тук е с по две призрамки отстрани. А ето тук отгоре ще видите снимки с всеки бански как ми стои. Забравих да кажа, че от Dream Bikini съм си взела размер S. Ако все още нямате бански за лятото, остава страничката на Dream Bikini ето тук. Да разгледате